Тази вечер ще завършим Евангелието на Матея, 22 глава. За тази цел аз ще прочета от 35 стих до края, защото ще ги вържа и двете теми от миналата среда. Един от тях законник, за да го изпита, зададе му въпрос: Учителю, коя е голямата заповед закона? А той му рече: да възлюбиш Господа твой Бог от цялото сърце, от цялата си душа и с целия сил. Това е голямата и първа заповед. А втора подобна на нея е тази: да възлюбиш ближния, както себе си. На тези две заповеди се крепят целия закон и пророците. И когато бяха събрани фарисеите, Исус ги попита: какво мислите за помазаника? Чий син е? Казват му: Давидов. Казва им тогава: как Давид чрез духа го нарича Господ, казвайки: речи Господ на моя Господ, седи отясно ми, докато положа враговете ти за твое подножие. Ако Давид го нарича Господ, как е негов син? И никой не може да му отговори ни дума, нито път дръзна вече някой от този ден да му задава въпроси. Това, което искам да си припомним от миналата среда, всъщност ние разгледахме само една част от тази най-голяма заповед. На Исус винаги в своето служение, понеже Словото му беше силно, делата, които върши, бяха знамения, чудеса и изцеления, ставаха пред очите на много хора и много хора повярваха и го последваха. Тоест, Исус имаше много последователи. Но заедно с това трябва да знаем, че Той имаше и много опозиция. Това бяха садокеите, фарисеите, религиозни движения в Израел, които вярваха в Бога, само че по свой начин тълкуваха писанията. И тук, ако трябва да отворя една скоба, как се получават тези различия в тези тълкования? Възможно ли да имаме едно прилично единодушие между братя и сестри, които вярваме в един Бог, в едно учение? А сме толкова различни. Защо сме така различни? Аз многократно съм споменавал, тази вечер ще го кажа пак. Аз лично никога не си позволявам да тълкувам сам Божието Слово. Примерно, чета някакъв текст, някаква истина и аз си казвам: аз мисля така. Пред Бога не е важно аз какво мисля, нито пред човеците. И от тук съм многото различен. Аз мисля така, други каза: не, не, аз мисля така. Понякога нашите мисли ние са много сходни и близки и си казваме: ей, той е добър човек. Защо? Защото мисли горе-долу като мен. А па този е много лош, защото все обратното. Нека запомня. Когато възникне проблем, неразбиране, задавайте въпроси и чакайте отговор от самото Слово. Бог винаги има отговори на всякакви въпроси, които бихме му задали. Така че, когато ние търсим отговорите от самото Слово, а и въпросите възникват от самото Слово, тогава резултатите са добри. Иначе вижте какво се случва. Садокеи и фарисеи. В един Бог вярваха, но едните вярваха, че има възкресение, другите няма. И това бяха, разбира се, имаше много секти още, но тези бяха двете основни, заедно с третата царската, това са иродиадите, които също имаха различия, но всички вярваха в един Бог. Какво е характерно сега тук, в тази втора Божия заповед? Тук казахме първата голяма заповед,
да възлюбиш Господа с цялото сърце. Това го разгледахме миналата сряда. Само цялото сърце. Ако искаме да възлюбим Бога с цялото сърце, което да удовлетвори Божието сърце, ето го истини, четири основни истини. Поучението на апостолите. Няма как да научим истината. Защото поучението на апостолите, това е Христовото учение, чрез което Христос се открива на всеки един, който го търси. И ако аз искам да имам правилно познание за Бог и за вечните истини, Христовото учение. И първата църква успяваше, защото спазваха първо този принцип. Постоянстваха в учението на апостолите. Това е църквата. Затова има пастъри, затова има апостоли, има пророци, учители, благовестители. Всичко това е дадено за църквата, за делото на благовестието, за да може църквата не само да стига до новораждане, но и да бъде изграждана и да стане силен, работещ духовен организъм. Така че виждаме цялото сърце. Имаме поучение на апостолите, имаме общение един с друг, както с Бога ежедневно, така и с братята и сестрите. Молитвата, това е третото важно нещо, което е необходимо за изграждането на един здрав духовен организъм. Пак повтарям, тук не става въпрос само за новораждане. Човек се новоражда и ти си едно духовно бебе. Това духовно бебе трябва да расте. За да расте основното нещо, това е храната. И каква е твоята духовна храна, с която ти се храниш? Нека всеки да се спомни, когато повярва, пътя, който извървя. На къде беше насочен? Не беше ли първо към Божието Слово? И то предимно църква, за да го чуете. Начина, по който се чете, разсъждава и тълкува Божието Слово. И по този начин и вие да се научите. Сега, когато разглеждаме стих по стих, става ли ви ясно? Става ли ви по-лесно да разберете, че няма малоценно слово? Всяко слово, на пръв поглед изглежда, какво толкова има да се каже? Обаче, когато започнем да задълбочаваме, изведнъж се отваря извор. И казваш, бре, това не го очаквах. Това е Божието слово. Не изчерпаем извор на живот. Живот вечен, който когато ние приемаме Словото, когато го разбираме и го поглъщаме. И той изпълва нашия дух, душа и тяло. Това е не само духовна храна, бих казал. Божието Слово може да бъде дори и храна на плътта, на тялото. Понякога силите са слаби, идват заболяване, идват проблеми. И когато слушаме, четем, разсъждаваме, разбираме, Бог ни отваря ума и разбираме определена истина, изведнъж минава Божия сила през нас и не изцелява. Изпраща Словото си и ги изцелява, ще казва. Изпраща Словото си към нас и не изцелява. Дали в личен план, когато го разглеждам, чета и разсъждавам, или когато сме на църква или някъде другаде, няма значение. Важното е, че силата на Божието Слово да освобождава, да изцелява, да възрастява, да прощава, не е намалял. Защото това е Бог. Бог е вечен, който никога не намалява в сила. И четвъртото, последното беше Господната вечеря. Това е цялото сърце. Ако искате с цяло сърце да изпълните Божията заповед и да навлезете в нея и в разбиране и във всичко в тълкование, поучението на апостолите, постоянствайте в това. Всеки ден се хранете с Божието Слово. Общението, търсете общение един с друг. И целта на църквата е точно тази. Не само да има поучение, но да има и общение един с друг. Преди да дойдем, ние се срещаме, разговаряме. След като свършим службата, ние се срещаме, разговаряме. Така се създават и близки взаимоотношения и приятелства. И така нататък. Защото често чуваме тази дума, ние сме едно семейство. Ама в семейството хората се познават. Ние познаваме ли се? Как ще се познаем, ако не търсим контакта един с друг?
Как ще се познаем, ако ние не идваме тук? Няма как. Даже като се появи нов човек, казват някой, някой познава ли го? Ето нов човек тази вечер. Така че, Господната вечеря, имаме поучението, молитвата, общението и Господната вечеря. Господната вечеря е да не забравяме никога. Тя ни посочва и тя е като един паметник, с който ни посочва и ни показва на кого и каква е цената, на кого дължим всичко това, което сме. Да, ние казваме, ние сме твои синове и дъщери, аз съм такъв, ние сме такива, които сме преживяли новорождение. И всички онези, които сме последвали Христа чрез Неговото Слово и Духът Му. Ние сме Негови синове и дъщери, но цената за това, това е Господната вечеря. Да ни напомня, че е платено скъпа цена. Скъпа цена кръвта на Божия Син. Бог остави славата си. Днеска така, като се разсъщавах и си казвам, Господи, все пак защо го направя? Има поне две основни причини за това. Едното е, той дойде, тук може би ще навлезем и в това, как да възлюбим Бога с цялата си душа. Айде ще се върна малко. Как да възлюбим Бога с цялата си душа? Както с цялото сърце и с цялата си душа. Душата, там е характера на човек. Нашия характер, той се формира от светлината на Божието Слово и Божия Дух. И чрез светлината на Словото, Бог ни дава светлина да проумеем истината, Бог ни разкрива себе си чрез истината и за вечните неща, а чрез Духа ни дава силата, за да можем да живеем според тази светлина. Иначе това е страхотно бреме, да имате добра светлина, добро виждане и разбиране на Божието Слово, а нямаме сила да го живеем. Това е много тежък начин на живот. Защото твоята съвест вечно ще те изобличава и ти не можеш да се зарадваш на малките неща, които текат през живота ти, минават през тебе, но съвестта ти е натоварена от това, че ти пристъпваш истините, които вече знаеш. Защото нямаш сила да ги живееш. Святият Дух. Ето мястото и ролята на Божия Дух. Казва Исус, аз ще ви изпратя друг утешител, Святият Дух. Той, когато дойде, той ще, от моето ще вземе и на вас ще дава. Какво беше Негото? Това е Божието Слово. Това са вечните истини. Бог се разкрива. Исус, ако искаме да го познаваме, се разкрива чрез Божието Слово. И Святия Дух е този, който когато влезе и да обитава в нас, неговата функция, неговата цел, неговата работа е да ни отваря ума, да разбираме Писанията. А след това и да ни помогне чрез силата си да го живеем, да стане плът. Ако ние го желаем това, защото ти можеш да знаеш истината, а не искаш да я живееш. И така, цялата си душа. Какво означаваше това? Дали ще позволи на светлината на Божието Слово да ни променя? Или просто ние само ще приемаме цялото сърце, т.е. ще искаме да стигнем до новораждане, но за промяна не ми говори. Ама съжаление, това е практика. Много хора, научавайки, че има и, нека кажа, истината за Бог, те го търсят, преживяват новорождение, покаяват се, и след като преживеят новорождението и повярват са Божи синове и дъщери, просто спират оттам. Може би средата или обстоятелствата, някой казва, това е достатъчно. И те от незнание, от неразбиране могат да спрат.
Обаче, ние знаем, че има още нататък, че това е само началото, че това е едно новораждане и това духовно бебе трябва да се храни, трябва да се научи да расте, за да живее. И кой ще му каже, кой ще го научи? Представете си едно дете, което се ражда. Можете ли вие да изисквате от него то да се труди за храната си, за облеклото си, за подслона си, за то само да се услушва, само да се грижи? Абсурд! Той е пълна безпомощност и пълна зависимост от близката си, от майката, от бащата или там средата, в която ще се роди. Защото знаем, че има и тежки случаи, но няма значение, важното, че бебето винаги има нужда и е в пълна зависимост от близките. Първо от родителите, майка, основно майката и бащата. И тази грижа е ежедневна, денонощна. Майката особено, за нея вече няма ден, няма нощ. Нейният режим се настройва съобразно на детето. През 4 часа ли там беше, бебето се храни и 4 часа, ама 12 часа през нощта става, трябва да накърми бебето. 4 часа сутринта, той е като часовник. 4 часа трябва да стане да го нахрани. И тя става. Не казва, айде сега, виж колко часа. Не. Детето като ревни, то пък си знае как да си иска неговото. Няма спиране. И колкото повече се забавиш, толкова повече увеличават децибалите. Виковете. Но самата майка, то сърцето й не дава, защото знае, че рожбата й е гладна. Става, ще го нахрани, ще го накърми и ще се легне. И така духовният човек започва да расте. Как ще стане промяната на нашата душа, нашия характер? Пак повтарям. Както говорихме за цялото сърце и поучението на апостолите, тук мога да кажа за промяната на характера, пак идва от светлината на Божието Слово и силата на Божия Дух. Значи в поучението ние не търсим само да стигнем до новораждане и да познаем Исус. Името Исус означава Спасител, но Той е Господ. Това, че ти можеш да приемеш Исус като Спасител, не означава, че си го приел като Господ. Той може да е твой Спасител, но Господар на живота си да бъдеш ти. Исус да бъде твой Господ означава да разбираш волята на Господаря си и да я вършиш. Да я живееш. Това значи Исус мой Господ. Вижте целите на поучението на апостолите. Целите на постоянството да се храниш с Божието Слово. Да разбираш Божията воля, това е волята за това, че ти искаш да научиш истината, не само да приемеш Исус Христос за личен спасител, но след това и твой Господ. От тук насетне вече, разбирайки волята на Бога, на твоя спасител, ти искаш Той да контролира живота ти, защото само Той знае правилната посока, най-добре знае крайната цел и как да те закара до там. Без Негова подкрепа бих казал, този път е тежък и труден и невъзможен. Аз чувам много често, някои казват, абе, християнският път е тежък, труден, но славен. Повярвайте, няма такъв стих. Аз не съм срещнал да казват някъде, че Божието Слово е трудно. Напротив, казва, Божите заповеди са леки. Тогава, когато се тръгне по правилния начин. Ако ние говорим сега за душата и за промяната на нашия характер, отново ключовата дума е любовта. Четейки, постоянствайки в поучението на Божието Слово, първото нещо, което ние познаваме в Бога, в Христа, е Божествената любов. Бог отваря умът ни,
Те я виждам и те я разбирам и начина по който тя се проявява в живота ни, в живота общо на всички, не само в личен план. И по този начин ние знаем как да си помагаме. Божията любов не е сляпо нещо. Това не е да кажеш, тази вечер си лягаш атеист, изведнъж някакъв сън се сънувал нещо и казваш от другия ден, о, аз страшно обичам Бога и вярвам в Бога, сънувах там, еди какво седи, как си и край вече. Не, това е сляпо нещо. Ти не познаваш този, в който казваш, че се повярва. Един сън не е достатъчен. Не, че Бог не може да го направи, но той си е оставил начина и пътя, по който се открива на човек. Той може да се открие, да даде едно, как да кажа, едно явление в живота ми, за да паднат съмненията, колебанията, относно това, че той съществува, относно това, че той е силен, той е мощен, той е верен, той е любящ. Той може да даде доказателства за това. И потвърждение в моя живот, в дадени трудни обстоятелства, в които аз минавам и мога да попадна. Той се намесва, избавя ме, но и ми отваря очите да видя това. За да мога аз да кажа, да, благодаря ти. И вече твоето отношение към Бога се изгражда върху познаване. Така че, отново ви връщам на това, всичката си душа, това е промяната на нашия характер. Аз искам да прочета само да видим докъде сме стигнали ние в тази промяна. Аз няма да ви питам колко време, колко години вярвате. Важното е, може да е малък период от време или много дълъг период от време, важното е докъде е стигнала промяната на твоята душа, на твоя характер. Битката между духа и плътта, знаете ли за какво е? Кой да владее и да контролира душата ни? Това е битката. Казва, плътта силно желая и се противи на духа. Духа пък е обратното. Той е духовен, той търси духовните истини, духовните неща, стреми се към Бога и иска да угоди на Бог, противно на плътта. А душата, който е покори. Може плътските страсти, това да бъде твое убеждение, твоята истина, която ти вярваш, и чрез душата черпи от това, от твоето знание, от твоите убеждения, твоето верование. Това, което ти вярваш и искаш да живееш. Не онова, което си чул, знаеш, а не искаш да го приложиш в живота си. Така че, характерът трябва да се промени и аз искам да прочета в 1 Коринтяни, 13 глава, тук говори за любовта, нейните качества. Любовта дълго търпи и е милостива. Любовта не завижда, любовта не се превъзнася, любовта не се гордее, не безобразничи, не търси своето, не се раздразня. Не държи сметка за зло, не се радва на неправдата, а се радва заедно с истината. Всичко премълчава, на всичко хваща вяра, на всичко се надява, всичко търпи. Любовта никога не отпада. Вижте качеството на любовта. И тази Божия любов, тази любов е изляна в сърцето ни първо и основно чрез Святия Дух. Каза, Божията любов е изляна в сърцето ни чрез дадения на Святия Дух, което ражда надежда, вяра, че Бог с Бог, чрез Бог, ние няма да се посрамим в този живот и ще успеем успешно да завършим нашия път. Аз не разчитам на себе си. Аз никога не...
Това не значи, че не съм го правил, но сега на това мое разбиране, това ме убеждение, аз никога не си позволявам да кажа аз, независимо какво ще се случи, аз ще успея, аз ще завърша, аз ще устоя. Не. С Него, чрез Него. Мога да успея и мога да завърша успешно пътя си и да застана пред лицето на моя Бог. И то не като враг, не като един, който ще бъде осъден, а да чуя тези думи, добри и верни слуга. Така че, вижте качествата на любовта, но аз може да прочетем и в Галатяните, когато Божият Дух изпълва сърцето ни, защото Божията любов е изляна сърцето ни, чрез дадени нам Святи Дух, но заедно с това трябва да знаем, че обитаващият Дух в нас, Святия Дух, ако ние му даваме място Той да обитава всеки ден в нас, чуйте резултата. Най-напред, това е в Галатяни 5 глава, говори за делата на плътта. Когато ние се покоряваме на плътските желания, на плътските страсти, това към което ни насочва и подтиква нашата плът, страстите и желанията. Обаче вижте, когато е в духа, а плода на духа става въпрос на Святия Дух, ние след новорождението усърдно започваме да търсим кръщението на Святия Дух. Най-доброто време е веднага. Заедно с едното, нека дойде и другото. Стига само да имаш добро разбиране, светлина, която е да стигнала до тебе и да не искаш само новорождение и повече нищо, а ти знаеш, че има още стъпки. Че веднага това духовно бебе има нужда от една много силна закрила и защита и това най-доброто е Святия Дух. И тук се казва, ако ние допуснем Святия Дух да обитава в нас, да живее в нас, тогава казва, плодът на Духа, резултата е любов. Вижте какво произвежда Божието присъствие в човешкото сърце. Първо любов. Как казва Божието Слово преди да повярваме? Ние сме зли по естество. Нашето естество е зло. Зли по сърце. Но след новорождението Бог променя нашата природа. И това зло сърце става добро. И сега тук вече изливайки Божията любов в сърцето ни, получавайки кръщението в Святия Дух, онова, което ние се стремим и искаме, е тая любов да стане проницателна и просветена. Повярвайте, има сляпа любов. Мислите ли, че родителите всичко знаем как да възпитаваме и как да се грижим за нашите деца и че не сме допускали грешки? Когато се обърна назад и се върна в живота си, страшно много грешки. Аз, разбира се, много добре знам и причината за това. Живел съм един живот чуж на Бога, не е много морално нравствен живот. Това беше живот, който е в света. Всичко беше позволено там. И след моето повярване трябваше всичко това да се промени. Сърцето, душата. Цялата душа. Характерът ми трябваше да се промени. Това е може би най-трудната част. Най-дългият процес в нашето вярване. Промяната на характера. Това няма да стане за един ден и една нощ. По-старите вярващи от опит може да го кажем. Аз го казвам също. Потвърждавам, че това е истина. Промяната ще трае през всичките дни на живота ми. Защото начинателя и усъвършителя, майстора, който ще подготви и ще извая образа, който иска той да има и да вижда вътре в мене, дните, които ми подарява, са точно за това. Тези земни години, 80, имаме тук брати и сестри, които са над 80. Обаче, като отидем в гробния парк, виждаме табелите.
30 годишни, 40 годишни, страшно много народ си отива, млади хора. И ние ги окаиваме и казваме, гледай, млади хора. Обаче, пропускаме една подробност. Тези хора на 30, 40, 50 години, 60 години, те са имали възможност и времето, и обстоятелствата, в които са живели, са били достатъчни, Бог им е дал благовреме те да се обърнат и да се подготвят, както всички останали. Като казвам всички останали, имам едно уточнение. Една истина, пак ще повторя, една истина Бог може да ти открие на теб за една седмица. А аз мога тази истина да я усвоя за една година. Трети може да усвои за 5 години. Но Бог е този, който определя. Казахме, Той е начинателя, Той е усъвършителя. Той знае с тебе колко време ти е необходимо, за да ти подготви за вечността. И никой не може да му отнеме това време. Ако твоето търсене е истинско, чисто, никой не може да му го отнеме. Никой не може да съкрати твоите дни. Освен ако ти сам с твоята воля го желаеш. Да, има врагове. Враговете ни не обичат и те не искат да съществуваме. Обаче нека не забравяме. Ние първо сме Божи синове и дъщери. Едно от първите неща, които се моля всеки ден, когато се ставам в молитва, е да поставя живота си в Неговата ръка. Закрила, защита, опазване, крепост. Това е Бог. И той знае намеренията, плановите и действията на дявола в днешния ден към мен. И знае как да ги неутрализира и как да ми предпази и как да ми избави. Това е мой Бог. Е ли твоят Бог е същия? Същия, мили хора. Абсолютно същия. И това е добре да го знае нашата вяра, за да бъдем спокойни. И да знае в ежедневието си какво трябва да положим и какво трябва да искам. Да, закрила, защита, опазване и разбира се, в самото общение искам да раста познаване на Бога си. Растеж познаване на Бога означава растеж в правение любовта му. Аз знам, че ме обичам. Но не мога да измеря големината на вярата му, на любовта му и никога няма да мога да го направя, но искам да я разбирам тая любов, искам да я виждам тая любов, искам да я усещам тая любов, искам да ме води, да разбирам водителството на тази любов, за да му се покоря и да му кажа, нека бъде твоята воля в моя живот днес. Ти си мой Господ. Господ Исус може да бъде твой Спасител, но може да не бъде твой Господ. И аз ви задавам този въпрос тази вечер. Направихте ли Исус свой Господ? Господар на живота ви? Говоренето. Просто имате ли спирачки? Имате ли филтър? Или говорите каквото ви дойде? Както ви дойде? Не, християните имаме филтър. И знаем, че това е Божието Слово и ние сме убедени, че когато говорим съобразно Божието Слово, това е най-доброто, защото това е Божията воля. Да ни изнесем от рамките на Бог, на Божието Слово, на Божията воля. Ето защо и трябва да се разбира, да се разбира и да се знае Божието Слово. Така че, вижте в Галатяни, отново ще прочета, плода на духа, резултат, който трябва да виждаш. Много често ние се питаме, ти повярва, новорождение имаш ли? Да. Ами кръстен ли си Святия Дух? Да. И мисля, че вече край, приключихме с най-важните въпроси. Не! Сега, като се кръстен в Святия Дух, ти познаваш ли го? Какво знаеш за Него? Разбираш ли го в твоето ежедневие? Виждате ли Бог във вашето ежедневие?
Неговата грижа, Неговата любов, Неговата защита, Неговото опасване, Неговото продоволствие. Ако го виждаме, значи отворени очи. Значи Бог работи с нас. И това е чудесно. Всичкият ум, цялото сърце, цялата си душа, със всичкия си ум. В ума, вие знаете, там идва знанието, там се изграждат убежденията, от които душата черпи и действа. Нашият ум, плътски ли е, дали е подвластен на нашите плътски желания и страсти, или сме го направили духовен? Духовен ум означава ум, който се храни ежедневно с Божието Слово. Неговата истина е Божието Слово. Той се удоволства в Божието Слово. Той иска да научи истините на Божието Слово и те да станат Негови истини. Той иска да научи истините на Божието Слово и те да станат Неговия живот. Неговия начин на живот. Защото казвам начин, защото не значи безгрешност. Но когато паднем, знаем, че можем да станем, да се изтърсим, да се покаем и кръвта на Сина му ни умива, очиства и продължаваме пътя си напред, докато стигнем края. И краят да бъде добър, успешен. Всички знаем, да, има Бог, има и вечност. Обаче във вечността има две места. Нали? Едното място е плач и скърцане със зъби. И знаете ли, там ще има страшно много хора. Другото място е присъствието на Бог. И там ще има много хора. Но мен това не ме топли. На мен ме топли само едно. Един отговор на един въпрос. Аз къде ще бъда? От кого зависи това, мили хора? Боже, молите? Не. Това зависи само от моят избор. Това зависи само от мен и от тебе. Какво е твоето решение? Аз съм Божия син и ще следвам Бог. Ще търся Бог. Всяко нещо, което не ми достига. Пак ще повторя. Той дойде, остави слава, остави всичко. Две основни неща. Едното е да преживее, да вкуси от радостта и болката. И беше, казва, изкушаван във всичко, за да може на изкушаемите да помага. Кои са те изкушаеми? Това сме аз и ти. И когато дойдат, налетят изкушенията, и краката ни почват да се огъват, да треперят. И ха-ха да го извършим, преди да посегнеш ръката си, преди да извършиш действието, просто му кажи, помогни ми. Разбирам, че това ни трябва да го направя. Дай сила да кажа не. Ако е слабост, дай отвращение към тази слабост. Защото само отвращението е това, което ще ни отблъсне и ще ни отдалечи от слабостта. Слабостта е нещо, което аз съм зависим. Силно плътта ми го желая, но аз съм влюбен в него. Затова алкохолика не може да остави алкохола. Не само, да, физиката му е заразена, плътта му е заразена. Той не може без алкохол. Пушача не може без никотина. Очите му ще изкочат, когато мини час, два или три там, времето през което той ще запали цигара. Какво правим тогава? Така че със всичкия си ум да изграждаме и да покорим умът си на духът. Не на плътта, не плътски ум, а духовен, който се покорява и следва
умът на Бога. Да имаме ум Христов, той пак се придобива по същия начин. Чрез светлината на Словото. А силата на Святия Дух е да го направи Словото плът в нас. Тоест, ние да ползваме Божието присъствие. Той няма да го направи на сила в нас. Ако ти не го желаеш, няма да се случи. Но ако аз го желая и викам към Него за помощ, в слабостта си, в изкушението, Той ще ми подкрепи, ще ми помогне и аз ще кажа не и ще бъда победител. Дойде ли първата победа, вече от тук крилата почват да растат, защото си казваш, щом с Бог успях една победа, това значи може и втора, може и трета. И колкото повече започват да се намножават, ти ставаш силен и слабостта отпуща. Някога това става от раз. Бог може да освободи човека от една слабост, от раз. Аз съм ви казал, не знам за кой път, примерно за цигарите, за алкохол, за други слабости, които съм имал. Цигарите специално ме мъчиха много, но в деня, в който трябваше да бъда освободен, стана от раз. Аз знаех на 1 юли 72 година, аз повече няма да пуша, без да знам обаче какво ще се случи и как ще стане. Аз не знаех това. Само знаех, че Бог ще ми помогне, а не знаех как. А когато на 1 юли сутринта се събудих, бях далече в един град и първата ми мисъл винаги е било това цигарата. Аз ви казах какво съм почувствал. И това е до ден днешен. С 1 юли 72 година, сега сме 2016. Слава на Бог! Това е моят Бог. Такъв е моят Бог. Твоят Бог същи ли? Можеш ли да кажеш на твоят ум, че е ум Христов? Можеш ли да кажеш на твой ум, че не е плътски? Не се покорява на плътски страсти, както и на душата? А той е ум Христов, който се храни от Божието Слово. Изгражда правилните истини, изгражда правилните убеждения, и вече душата знае, че това е истината и че това е доброто за нея, започвайки да следва този ум, който извежда към добро. Всичката си сила, с която ще завърша, със всичката си сила, разбира се, че нищо няма да стане в живота ни без да вложим всичко от себе си. Да дадем всичко от себе си. Интересното е, моят си опит, който аз съм наблюдавал в мен, е, че Бог изчаква и това е начин, по който ти можеш да провериш колко силно желаеш изпълнението, освобождението или нещо, което искаш да живееш, изчаква да положиш всякакво усилие. Ти сам да разбереш до къде си и ако това, което ти искаш да живееш и да изпълниш е в твоите възможности, той иска тия възможности да ги проявиш и да го направиш. Представете, аз мога да ги откажа, но моля Бога, молите се, Боже, освободи му тези цигари. Как ще се моля Бог да ме освободи, след като аз мога да ги откажа? Да, имаше неща, казвам ви, неща, за които казах не и ги спрях. Не беше необходимо Божия намеса там. Обаче там, където имах нужда от Божия намеса, остави ми да разбера, че сам не мога, и извиках към Него, намеси се и днес аз съм свободен. Алкохол, цигари, това бяха двете основни неща и комара, който играех. И бях много добър, за той го споменавам. Благодаря, че имам такъв Бог. Благодаря, че Той е моя Бог. Точно този. Който може, който иска и го прави. И като такъв го познавам. Не го познавам като друг. Стиснат, начумерен, ядосан, вечно ми сърдит за нещо.
Не, не, не. Нежен, внимателен, дълго търпелив. Той ми каза, че аз трябва да бъда дълго търпелив, но аз съм възхитен от неговото дълго търпение към мен. И благодаря на Бога за това дълго търпение и той ми е най-добрият учител за това. В което и аз трябва да се науча да бъда такъв. И можем да бъдем такива с неговата помощ. Търсете светлината на Божието Слово. Забележете Бог къде може да го намери. Къде той се намесва. Там, където го търса с цялото сърце. Там, където го търса с цялата си душа. Там, където го търса с целия си ум. Това всичко трябва да дойде на негово разположение. И той да ги променя. И с всичката си сила. Нашата сила е ограничена, но ти трябва да разбереш колко е. И след това, това, което не достига, той ще го набави. И ще ти даде да разбереш, че наистина с неговата помощ ти можеш да успееш във всичко. Амин. Това е 22-та глава от Евангелието на Матея. Нека да се изправим да завършим. Велики Боже, благодарим Ти за тази вечер, благодарим Ти за общението, което имахме с Теб, молитвите, които принесохме, Словото, което изпращаш към нас и присъствието на Духа Ти сред нас. Благославям, Отче, в името на Исус, църквата ни с тези думи. Нека наистина стана плът. Нека наистина да станат живот. Нека бъдат разбирани. И там, където има недостатъчност, ти да прибавиш. Но името ти да се прославя. Както в личен план, семействата ни, на работните места, църквата ни, градът ни, в родината ни. Аз знае, че е възможно. Чрез нас да издигнеш и прославиш името си. Желаем го и помогни ни да дадем всичко от себе си, за да се случи това. Всичко за Твоя слава и благославям в името на Исус църквата ни. И благословенна ще бъде. Амин. Бъдете благословени, имайте една добра вечер.